да видим какъв е предела на спотера. Ето, това е шпилка осмица. Две шпилки осмица. Само че ще фана по-дългата, да ме изгори. И да видим дали ще можем да ги заварим. Шпилка заварена и имаме ето. Да видим какво ще се получи, може би нищо, но да пробваме. Как нищо? Кой друг спотер ще го направи това нещо? Кажи ми, кой друг спотер ще го направи? Ето. Или така. Да видим ампер клещите. Охо-хо! Мина 50 и има припълване. Значи това е над 60 ампера. Сега сложихме обхвата на ампермера, да видим колко е консумираната мощност на спотера, което е доста интересно за някои хора. Да видим какво се е получило първо тук. Ох, имаме заварка. Ще скъсаме ламарината най-вероятно. Ето това е шпилка, заварена съвсем импровизирана за 0,8 ламарина. А шпилката е М8. С мастер спотер. Да видим болт шестица, дали ще бъде заварен. Няма нищо отпред, няма попки, не е пригоден за заварка. Това беше болт шестица, който каже, че спотера е слаб. Здраве да е. Снимай ампермера. Ако искаш, влез вътре. Даже 83? Да. Значи 83 или 80 по 220. Това са киловатите на тази машина. Съответно могат да бъдат и по-малки регулатори.